Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Сравнение между расът и директно засяване на краставиците в почвата. Във всяка зеленчукова градина трябва да присъства краставицата, наред с много други зеленчуци. Краставицата е от семейство тикови. Има сортове за приготвяне на салати и други сортове за консервиране. Краставицата може да се сее директно в почвата или за по-бързо плододаване се приготвя расът, с който се пести време до образуването на първите плодове. Всеки от начините има предимства и недостатъци. Предимство на отглеждане на краставиците от расът. Расът от краставици става много бързо, за около месец. Затова трябва много внимателно да се прецени срока на засаждане в градината, съответно засяването на семената. Количеството на покълналите семена е много повече, тъй като е изключено влиянието на външните температурни условия. Расъдът ни дава възможност да изберем най-силните и добре развити растения за засаждане в градината. Засаждането на расът във вече затоплена почва може значително да съкрати времето до образуването на плодовете. Така се удължава периода на плододаване на растението. Недостатъци на отглеждане на краставиците от расът. За расъдът трябва да се осигури място и условия за развитието му. Реагира рязко на всякакви температурни промени и промени в нивата на влажност. В резултат на това често прераства и станява. Расъдът от краставици е много взискателен към светлина. Трябва да се осветява минимум 12 часа на денонощие, да е защитен от течение и прекомерна топлина. Пикирането трудно се понася от краставиците, защото кореновата им система е много уязвима. Трябва да се присаждат много внимателно, за да не се повредят корените. Предимства на засяването на семена от краставици директно в земята. Този начин на засяване на краставици не е притесняващ, колкото при правенето на расът. Не изисква отделно помещение или закрито място. Покриването на лехите става само в случаите, когато нощите са студени. В градината има достатъчно светлина, което е фактор растенията да не прерастват и изтъняват. Няма опасност кореновата система да се увреди по време на пресаждане. Не е необходимо растенията да се закаляват, за да се адаптират по-леко с изменение на атмосферните условия за отглеждане. Недостатъци на засяването на семената от краставици в земята. Необходимо е правилно да се изчисли времето за засяване, в противен случай, ако се засява твърде рано в неотоплена почва, семената може да не покълнат. Краставиците се засяват на открито след установяване на постоянно топла температура най-малко 18-20 градуса през деня и не по-ниска от 15 градуса през нощта. Повратните студове и дори краткотрайното охлаждане с 2-3 градуса, което в средните климатични райони може да се случи в началото на лятото, може да повлияе негативно на качеството на расъда. Ще трябва да изчакаме по-дълго за реколтата. Има много ранни сортове, които започват да дават плодове само 35-40 дни след покълването, т.е. през втората половина на лятото. Масовото засаждане за средно-ранно производство обаче става към края на май, началото на юни. И двата начина на засяване на краставицата има своите силни и слаби страни. Градинаря решава кой начин да избере, като прецени кое е по-важно – по-малко труд или спестяване на време. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте.
Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!